Сред произведенията има пана, дърворезба, икони и мебели. В рамките на изложбата са експонирани 41 етюда. Това са предимно портрети и проекти на интериори. Експонатите са изработени от ученици от 7 до 12 клас от три специалности – художествена дърворезба, иконопис и интериорен дизайн. В Разград експозицията ще остане на вниманието на разградските ценители през целия летен сезон. В гимназията Тревнянска школа са учили и учат и младежи от Разградско, които след завършването успешно се реализират на арт пазара. В настоящата експозиция, например, са включени творби на младата разградчанка Александра Николова, която е възпитаничка на училището. Тревнянската школа е завършил разградски иконописец Йордан Иванов. Според местните художници, изложбата е пореден връх в постигнатото от Тревнянската школа като техника, реализация и най-вече оригиналност на творческите виждания.